Днес е хладно. Фитнес маняците са се прибрали от дома и спът. Ние не сме в Клондайк. Не сме във филма Трите Хикса с моя приятел. Да се кажа, що пич бе. Вин Дизел. А вие гледате предаването за фитнес маняци, които днес ще тренират голф. Може би е вече доста студено, обаче ние отново сме на морето и ще видите спасителите на плажа. Тези балончета тук, които изпуска рибата, бяха изпуснати от Митю Крика и от мен с една единствена цел, която ще видите в тази импресия. Que hora son mi corazón. De la noche en San Salvador, El Salvador. 11 de la noche en Managua, Nicaragua. Me gustan los aviones, me gustas tú. Me gusta viajar, me gustas tú. Me gusta la mañana, me gustas tú. Me gusta el viento, me gustas tú. Me gusta soñar, me gustas tú. Me gusta la mar, me gustas tú. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais pas. ¿Qué voy a hacer? Je ne sais plus. De la mañana. Me gusta camelar, me gustas tú. Me gusta la guitarra,